И какво става, хора? Сега набързо ще ви кажа една нова новина. Сега такова. Сега ще правя карта и просто искам да ви покажа докъде съм стигнал с картата и много кратко ще бъде само тук нещо като ревю. Те да ви кажа. Рекламирам там. Това ми е... Сега го почнах при нещо. Значи, тук пише здравейте и честита Коледата и ще бъде коледен мап и някакви там дрън. Тук просто сега ще ви заснима малко от това, което съм направил. Ето, хоп. Чакайте малко, че се обърках. Те вижте сега, как се минават. Значи, от тук, ето, отваряте и те, и дранджа-манджа, те. Там малко трудничко се тук. А пък и тук една заблуда. Ето хоп. И айде да клещава. Следи, внимайте докато го правите нещо. Значи, пък и тук някакво там разбъркано съм го направил. И тъй. Сега много бързам, защото трябва много бързо да ги правя. И тук тъй, и съм стигнал до чекпоинта. Да, сега нещо не съм направил. Това го направих и за една минутка тъй за фон, защото нали да го почна. И това беше всичко от мен. Абонирайте за този клип. И сори, да, за краткият клип. Чао!